Благословен Бог наш, всегда и присно и во веки веков. Амин. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Святейший за спасението на душите ни, Господу помолимся. Господи, помилуй. За прощение греховете на тези, които са се преселили в блаженна памет, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За преснопаметните и незабравими Божии раби, всички, които са си отдали живота, за вярата и освобождението на народа ни, Господу да се помоли. Господи, помилуй. За да им се прости всякакво волно и неволно прегрешение, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да застанат неусъдно пред страшния престол на Господа на славата, Господу помолимся. Господи, помилуй. За уния, които плачат, боледуват, които чакат Христовото утешение, на Господа да се помоли. Господи, помилуй. За да се освободят от всяка болест, печал и въздишка, да ги всели там, дето грее светлината на Божието лице, Господу да се помоли. Цапли с вас листа и тогава да тръгваме на време. Хайде, деца, и колеги се приятят с четата. Така, може би трябвало високо да се кача, за не хване всички да се